Добре дошли в успешните наши деца. 80 млади художници от цялата страна рисуваха забележителностите на Пловдив. Те участваха в станалия традиционен международен пленер «Традиция, екология, творчество», който се проведе за 15-та поредна година. Този път под тепетата дойдоха ученици от Шумен, Русе, Варна, Благоевград, Велико Търново, Горна Оряховица, Пазарджик, Елин Пилин, Черпан, Костинброд, София. Да надникнем какво излезе изпод техните ръце. Домакин и инициатор на пленера е Пловдивското средно общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методий, което има традиции в обучението по изобразително изкуство. Съорганизатори на пленера са Министерството на образованието и науката и Регионалния инспекторат по образованието. В първия ден участниците се събраха в Стария град, за да бъдат поздравени и окуражени. Мили приятели, косете от античната атмосфера на Стария град. Вдъхновете се от красивите къщи на възраждането. Общувайте с връстници, създавайте приятелства. Почерпете опит и заредете и се заредете от красивата пролет. Това беше една практика на времето, не само в нашия град, и други градове я правеха. И в всички големи центрове, освен художествените гимназии, които са към Министерство на културата, ние имаше в такова голямо училище, като нашето, към Министерство на просветата, вече Министерство на образованието, такива паралелки с профилирано изучаване на изобразително изкуство. И може би ние в Пловдив имаме художествена гимназия, но има градове, които нямат. Варна, Шумен, това са едни големи центрове. Русе, страхотна школа графична имаха. И беше нормално, и в няколко града се правеха тези. Значи нашия пленер, много голямо събитие, от тогава се остана. Мисля, че в другите градове вече в момента го няма като такъв пленер. Но Враца правеха, забравила съм, ходили сме Благоевград, това са се... В Кюстендил имаха много хубава традиция, там пък акварел работеха, имаха един руснак преподавател. Просто беше на много високо ниво изобразителното изкуство, не само в художествените гимназии, в нашите училища. Всяко училище си има специфика. Художествената гимназия там акцента пада само върху рисуването и другите предмети се учат. Аз съм завършила художествена гимназия, нали, да не обидя сега някой учител по общо образователен предмет художествена гимназия, но там са и много часовете по рисуване, много специализирано с графика, живопис, стенопис, има сега скулптура, докато при нас ние вървим. Пак са много часовете, но един ученик минава през всичко и получава такъв един много голям общ поглед върху изобразителното изкуство. Вашите момичета и момчета като че ли искат да влагат рисуването в практиката, да го комбинират с компютри? Ами това поколение са такива. Те работят, да, при тях е много важна и практическата идея, нали? Не само за идеята, а каква реализация ще има. И нашите паралелки в момента завършва първия наш 12-ти клас, който е с професия дизайнер, графичен дизайн, рекламен дизайн. Те ще държат държавен изпит тази година и ще получат свидетелство, подпечатано от МОМ, съвсем национално свидетелство, и могат да упражняват тая професия дизайнер. Така че в момента работим много силно на компютри, много работим на компютри. Имаме компютърна зала и освен рисуването, това рисуване, което е класическото, нали ви кажа, много разширено обучение. Накрая, когато завърши пленера, правите ли някакво сравнение между различните градове, обучението, постиженията? Да, нали ви казах, има едни, особено от някои градове, има преподаватели, които са почти на всички пленери наши са идвали. И може да се каже, че има тяхна школа, нали ви казах, от Русе сега ще дойде един, който е график. От Благоевград колегата е живописец, много хубави акварели работят. Личи си просто, аз понеже ги наблюдавам от 15 години ги гледам, личи си и преподавателя кой е.
и какъв е. Да, има. Тоест сте полезно и за преподавателите, да, и за учениците. Да, разбира се. Винаги е хубаво да се видиш редом с други. Няма значение дали си учител, дали преподавател, дали ученик. Да се подредиш с другите, защото нашето е визуално изкуство. И се вижда и разбираш на секундата къде си, когато си редом с другите. Единадесетокласничката Михайла е започнала да работи по темата още преди официалното откриване на пленера. Тя се отдала на рисуването в първите училищни години и досега за нея това е като пребиваване в собствен свят, където всичко е така, както тя го желае. Нарисувах едно дърво, на което има различни забележителности, емблематични сгради за Пловдив. Кои обекти избра? Ами Хисар Капия, което е тук в Стария град, гребната база, етнографския музей, тепетата, амфитеатъра и мисля, че това беше. Рисуването успокоява, балансира, центрира и създава солидна основа под краката, допълва приятелката и Ива. Двете момичета са едни от най-запалените фенки на пленера. Освен това, те са участвали и в няколко негови издания. С тях разговаряме за смисъла на подобни събирания и за други важни неща, свързани с рисуването. Михайла и Ива рисуват от първи клас, така разбрах. Какво ви насочи, какво ви привлече? Ами аз още от малка обичам много да рисувам и във втори клас записах такава паралелка до седми, но в момента не съм. Да, няма ги вече тези паралелки. И аз така разбрах. Ива ти? Не, има ги, но просто ние решихме да се запишем в различна. Продължихме да с изучаването на език, но гледаме в извънкласните дейности да се включваме, като става въпрос за изкуство. Какво ви е дало рисуването от толкова ранна възраст? Рисуването дава главно успокоение. И развиване на въображението. А ще бъде ли един ден професия за вас? Ами, може би. Аз в момента... Не си сигурна? Ами, в момента започнах да правя татуировки и се уча на близки приятели. И... Много смели близки приятели имаш. Да. Но се справя доста добре, като за начинаещ. А, добре, в този пленер участвате всяка година. Разбрах, че сте твърди участници. А какъв е смисъла на едни такива събирания? Обменяте ли идеи? Запознавате ли се помежду си? Определено. Даже нашата Михайла е редовно печели награди, дори специалните награди на кмета. Кмета и прибра даже една рисунка, в момента седи в неговия кабинет. И запознаваме се с нови ученици, виждаме и тяхните идеи, виждания за изкуството. Обменяме опит. Забавляваме се, събираме се всички ученици, заедно рисуваме и е забавно. Е полезно, понеже не рисуваме в училище, защото не сме в такава паралелка и това ни дава шанс да порисуваме сега малко. А за участниците, които идват от други градове, Пловдив е благодатна почва, вероятно, за сюжети. Кажете, кое най-много се харесва? Кое най-много се рисува? Главно се рисува Стария град, къщите в Стария град. Главно Стария град като цяло, защото, може би, това е най-емблематичното в Пловдив. Естествено, има и други забележителности, които не трябва да се пропускат, но главно Стария град. А ако трябва да посъветвате някой да нарисува нещо интересно извън Стария град, какво би могло да бъде? Може би паметника на Съединението, гребната база. Тепетата. Става. Тъй като и те също са емблема на Пловдив. Но остават малко в страни ли? Ами, да, може би се струват по-трудни за участниците да ги нарисуват. А вие какво учите в момента? Английски език с информационни технологии. Как ще ти помогне рисуването в бъдеще? За какво мислиш да го използваш? Ами, ако продължа с информационните технологии, може да ми помогне за развиването на някаква рекламна графика, може би в бъдеще, и работа с компютър, и изработка, примерно на корици за списания, което си е доста добра професия. Перспективна, да? Да. Михайла, ти? Ами аз може би с татуировки ще се занимавам в бъдеще. Вече си се ориентирала твърдо. Ами да.
Сега това съм решила. Това перспективна работа ли е за България? Ами за България не съм сигурна, но в другите страни много се развива в момента. А ти смяташ да заминеш в чужбина ли? Ами още не съм решила със сигурност, но и това е вариант. А ти какво учиш? Каква е твоята специалност? Ами ние сме в един клас. Аз също съм с английски информационни. Явно информационните технологии не стоят във вашите планове. Повече рисуване, като че ли има? И може би да. Това отпечатъка от началното обучение по рисуване ли? Може би да. Добре, пожелавам ви успех. Успявате ли да видите Пловдив през очите на учениците и през очите на хора, които идват отвън от други градове? Да, разбира се, винаги е полезно да видиш и другия поглед, защото ние си живеем тук и почти всеки ден, като сме в града, някак си пропускаме някои неща. А пък хората, които идват отвън, ми е правило впечатление, че обръщат внимание и рисуват децата, които идват. Рисуват доста по-различни неща от тези, които нашите ученици, примерно, им прави впечатление, с които са запознати, примерно античен театър, етнографски музей, Хисар Капия. Това са такива емблематични места, които всички традиционно рисуват, знаят и като ги пуснеш в Стария град и отиват точно там. А външният поглед на къде се насочва? Външният поглед някак си, може би другите деца обикалят малко повече из града, и Стария град. И забелязват кътчета, които не са чак толкова известни и въпреки това са много характерни. Рисунки, за които би се запитала, това къде е, какво е? О, да, при всички случаи, защото, нали, заглеждаш се, къде пък точно това са го намерили, нали, това криво дърво или ъгълче, или прозорец, комин и така нататък. Има интересни погледи. Кои са пък най-пренебрегваните пловдивски забележителности? Ами, пренебрегвани, не знам, може би части от главната или по-новия град, така някак се обягва на гостите. Никой не е рисувал панелни квартали? Да, да, панелните определено. Но пък, примерно, нашите ученици започват да търсят нещо по-различно и имаме рисунки, примерно, на панаира, на гребна база, на такива места, които на другите пък деца не им прави впечатление. Нямат време, вероятно, да стигнат до там. Най-странният обект, който сте виждали, нарисуван? Ами, миналата година Михаела Аргилашка спечели първа награда с скулптурата на Милю. И беше направила страхотна рисунка. Наистина. Като минаваш покрай скулптурата, може би ти прави впечатление, но не точно за рисуване. Докато тя беше намерила много такъв специфичен поглед към скулптурата и беше го направила страхотно. И за нея говориха, че е в кметството в район Западен. Кмета си я хареса много и се прибраше сумката. Поощрявате ли децата да се развиват в посока рисуване или по-скоро да търсят други приложения на рисуването в живота? Ами, ние рисуваме с тях много и те виждат какви са възможностите на рисуването, но понеже такава ни е професията, рекламна графика, мисля, че е малко по-практически насочена и е добре, защото е добре те още от сега да са ориентирани къде могат да го приложат това нещо. Ето както Михайла, примерно, за татуировки, нали, в рекламата, което е доста добре платена професия. Да виждат ползата от това нещо, защото само да си рисуваме някакси вече не е достатъчно. След 3 дни работа на избрани места в Пловдив, участниците си дадоха отново среща в Стария град, за да покажат какво са нарисували и за да бъдат обявени победителите. И бяха раздадени много награди за всички одобрени и поощрени от журито творби. 12-класникът от Пловдив Емилиан Гилров се класира на първо място във втората възрастова група на гимназистите, последван от Иван Аджи, а третото място бе присъдено на Айджан Али Османова от ОДК Шумен. Първа възрастова категория, наградите отидоха в Пазарджик, Русе и Благоевград. 9-класникът, който зае първото място, изрази възхищението си от Стария Пловдив,
а журито явно е усетило неговото искрено чувство през създадено с боите. Стефан Сталев, първо място във възрастова група 8, 9 и 10 клас, най-напред честито. Очакваш ли, че ще спечелиш? Не, в крайна сметка не очаквах, но трудих се доста, за да направя моята картина така успешна. Разкажи, моля те, за себе си, къде учиш, какво учиш? Уча в средно-общо образователно училище Георги Брегов, град Пазарджик, с профил изобразително изкуство. Искам да благодаря на моя преподавател Марин Кузев, който ми показа доста неща, за да постигна тази картина. И съм горд с постиженията си. Какво е рисуването за тебе? Рисуването е вдъхновение. Чрез него човек може да се оттърси от всичко останало. И изцяло е отдаден на него и се пренася в един друг свят. Къча за спасение? Най-вероятно. А професия, дали би могла да стане за тебе професия един ден? Надявам се, бъдеще да се получи, да се отвори някаква възможност. Какво ти се иска да правиш? Мислял ли си? Времето ще покаже. За сега силен труд, усилена работа и... И толкова, не правиш планове? Още не. Твоите впечатления от Пловдив? Моите впечатления са доста добри. Разведоха ни в стария град. Впечатлен съм от старите възрожденски къщи, които носят така духът от едно време, самата архитектура. Аз по принцип много обичам да рисувам архитектурни пейзажи и такива неща. И много ми хареса. Ти си избрал да рисуваш и възрожденски къщи за рисунката си за пленера. Каква идея придаде в своята работа? Ми придадох идеята да покажа, че все още останало нещо възрожденско в нашия живот. Че този град е жив? Да, жив. И може би живее благодарение на този възрожденски дух, който придава на самия град. Накрая, точно преди отпътуването, ръководителите на групите бързаха да снимат рисунките на своите участници, но този път това се оказа напразно. Директорът на Свети Свети Кирил и Методий Таня Николова зарадва участниците с новината, че училището организатор на пленера ще събере рисунките във виртуална галерия, която ще осигури дългосрочен достъп до тях. Добре дошли в сайта на госпожа Ирина Колева и нейните ученици от първи клас при училище Райна Княгиня, град Пловдив. Тук ще получавате допълнителна информация, свързана с работата през учебната година. Ще можете да се запознаете предварително с учебния план, да научите какви са правилата и дневния режим в училище. Ще откриете интересни материали, презентации и игри, които са съобразени с текущия учебен материал и ще бъдат в помощ на учениците. Надявам се, че сайтът ще бъде интересен и полезен. Приятни минути с нас, подпис госпожа Ирина Колева. Сайтът на първокласниците от основно училище Райна Княгиня е само един от примерите как съвременните технологии могат да се използват в начален курс и те да бъдат наистина полезни. Ирина Колева и нейните колеги от училището са разработили интерактивно базирано обучение в начален етап. Иновативният подход към най-малките в училище беше представен на учителската конференция в Пловдив, която отразява най-новите постижения на преподавателите и нещо повече, постижения, които могат да се мултиплицират във всички училища от областта, стига да има желание. Мило дете, на 15 септември за първи път ще прекрачиш прага на родното училище. Надявам се, чрез този сайт да ти бъде по-приятно да се учиш. Тези думи посрещат малчуганите в първата им класна стая и в същото време ги въвеждат и този нов начин на общуване, който ще бъде постоянно достъпен и извън клас. На тези страници ще откриеш много весели и забавни игри, които ще те направят горд и доволен от себе си. Играй и се забавлявай. Никога досега учението не е било по-забавно. За начините това да бъде постигнато, разговаряме с госпожа Ирина Колева.
Госпожо Колева, кога вниманието ви се насочва към необходимостта да се разнообрази учебния процес? Кога за първи път ви се обръща вниманието към тази тема, да се въведат иновации в класната стая? Мисля, че всичко започна, когато миналата година имах възможност да спечеля проект Коменски и уникалния шанс да посетя Ирландия за 2 седмици. С колегите, с които се срещнах там, те бяха представители от Германия, от Франция, от Испания имаше, с които имахме възможност да споделим отпит и всеки споделяше как разчупва учебния процес в клас. Самата тема, която посетих там в Ирландия, беше креативност в класната стая, която ми даде още повече насоки и повече идеи как може това да се приложи в клас. Нашата директорка госпожа Гайдарова също така много заимства опит от Англия и тя също беше на обучение преди няколко години там. И когато се върна, беше вдъхновена и въодушевена от опита, който сподели с нас за груповата работа и за проектното обучение. Може би тогава започна всичко. И тя ни даде тласък да погледнем в тази посока по малко по-нов и разчупен начин да преподаваме учебния материал на учениците, в който те всъщност да бъдат водещите, а не само ние, както сме свикнали класно-урочната дейност. Един учител, учениците наредени по чинове, и попиващи материала, това не се случва днес така, понеже самото поколение вече е по-различно. Те искат да се докоснат до учебния материал, те искат сами да го преживеят, те да бъдат откривателите, а не само да бъдат едни хора, които, както ние си мислим, ще попият информацията, която, уви, не се случва точно така. Искате да кажете, че дори им става скучно, когато им разказвате урока? Да, точно това исках да ви кажа, особено тази година съм първи клас, имам наблюдение, първите 10-15 минутки им е интересно, обаче оттам нататък губят интерес. И когато аз видя това в техния поглед, веднага сменям дейността, започваме групова работа или нещо съвсем друга дейност, в която те да се изяват, те да са водещите. И тогава трябва да ви кажа, че те изведнъж живат и започват по по-различен начин вече. Часа преминава по съвсем друг начин, много по-различно. Те се докосват до това, което учим и това остава в тях. В тяхното съзнание аз съм сигурна, че остава за по-дълъг период, понеже знаем, че 95% от това, което учат децата, е чрез опит. Тоест, те когато се докоснат, те вече го разбират. Защото има една мисъл, кажи ми и аз ще забравя, покажи ми и ще запомня, въвлечи ме и аз ще го науча. Точно това е нашата идея, да въвлечем децата в този учебен процес, да им дадем шанс те сами да го изработят, те сами да се докоснат до него и това да остане трайно в тяхното съзнание. И успешността е много по-висока, отколкото по традиционния метод, разбирам. Абсолютно. На 100% стоя за това твърдение, че децата са по-успешни, по-мотивирани. Нашата задача като учители е не само да ги научим, но да ги вдъхновим, да ги мотивираме. И може би ако говорите с моите ученици, те ще кажат, госпожо, много ви обичаме. Казвам, защо? Защото вие сте по-различна, вие ни мотивирате, вие ни вдъхновявате, ние идваме с желание при вас на училище. Това е нашата цел. А всъщност какво се крие зад думичките иновативни, креативни методи на обучение? Какво всъщност правят децата? И кои са им любимите методи? Любимите методи са и тези, които аз се застъпих в моята презентация, групова работа и проектно обучение. Какво означава това? Може ли да обясните за хора, които не са запознати? Разбира се. Групова работа означава да разделим класът на групи. Понякога ги делим по някакви критерии, които аз целя, в зависимост от груповата работа, която ще прилагам в часа. А друг път можем да ги разделим на свободен принцип. Примерно, изтегляме си билетчета, всички, които са изтегли синьото билетче, сядат на тази маса, другите зеленото на тази маса и започваме работа. Поставям темата и съответно минавам през тях. Има един ръководител, който е отговорник на групата, той контролира работата и аз съответно постоянно съм покрай тях. И зависи от предмета вече, какво конкретно целим и какво гоним, но целите, които си поставяме, те са според тяхното ниво, не мога да изисквам нещо, което те не знаят. Много е добро прилагането на групова работа, когато имаме обобщителен урок, нещо за затвърждаване, пък защо не и за нов урок. Когато те сами трябва да открият някакъв принцип или нещо, примерно както говорихме за свойства на водата, защо в течно състояние има едни свойства, в твърдо има други, защо в газообразно имаме трети други видове свойства. И по този начин те сами откриват и те са много развълнувани. И знаете ли, вечер на обед, когато ги изпращам, те по коридора бързат да кажат на родителите си, мамо, знаеш ли, че водата днес така и така.
И родителите просто стоят и гледат как е възможно детето да е толкова развълнувано от един учебен процес и един обикновен ден. Според вас това ли е бъдещето? И ако сега вие разнообразявате вътре в класната стая, може би бъдещето ще бъде ли напускане на класната стая? Ами понякога говорим и за така наречените зелени, бели училища или училища сред природата, да. Които им са много по-интересни, примерно отколкото вместо да видят един бръмбър или боболечка на картинка в учебника, защо да ни го видят в поляната, реално в градината, в двора на училището. Да, абсолютно. Не на 100%. Това ще бъде плавен процес. И аз по принцип казах, че днешното поколение е затрупано от информация, най-различна. Те вече мислят дигитално, те мислят по съвсем друг начин. А когато и в класната стая въведем и мултимедия, и проектор, и интернет, тогава нещата вече наистина са много по-добри. Дори имам предложение от колеги в чужбина да направим интерактивни класни стаи, смисъл моя клас срещу техния клас. На една и съща възраст и да обменяме опит. Нещо, което е близко за тях, примерно математика или английски език, или нещо, което е в процес сега в ход на работа. Просто го обмисляме как да стане това. И по този начин децата ще бъдат по-ентусиазирани да научат езика. Защото едно е сухата материя, която аз им казвам hello, нали, това означава добър, здравейте. Обаче, когато те се застанат срещу микрофони, камери, трябва да кажат на друго детенце здравей, как се казваш? Тогава на тях им идва съзнанието, че те, пропуснала съм това в часа, трябва да го наваксам, трябва да го науча. Следващия път друг въпрос, който да питам непознатото другарче. И по този начин се заражда в тях желанието да учат. Това е нашата цел, да ги мотивираме, да ги вдъхновим и да покажем, че знанието, което преподаваме в училище, те не са отвлечени само в книгите там, но те са реално приложими в живота. Ще завършим това предаване с нещо приятно и полезно. Инструкциите на госпожа Колева към родителите. Това са 8 златни правила в отношенията, които могат да направят щастлив не само един първокласник, но и всеки човек. Първо, не се скъпете на похвали. Второ, хвалете детето, критикувайте изпълнението. Трето, даже в морето от неуспехи може да се намери островче на успеха и да се хванете за него. Четвърто, поставите пред детето само конкретни цели. 5. Не поставяйте няколко задачи едновременно. 6. Детето трябва да бъде уверено, че родителите му се гордеят с него. 7. Обръщайте се към детето като към възрастен човек, като пълноправен участник в семейния живот. И накрая, добре е да се показват на роднини и близки писмените работи на детето, с които вие се гордеете. Вие гледахте успешните наши деца. Ще се видим отново през следващата седмица. До тогава!